Очаква се скоро хартиената рецепта, която познаваме, да отиде в историята. Тя ще бъде заменена от софтуер. Начинът на изписване на медикаментите не се променя и пациента ще трябва да посети лекаря. Няма обаче да е необходимо той да носи бланка в аптеката, а просто да се идентифицира. И там срещу идентификация, основно през неговото ЕГН или номер на лична карта, ще бъдат предоставени лекарствата, които лекар е изписал. В Хасковско лекарите имат възможност да издават електронни рецепти. Причината е, че медиците имат специални софтуери, в които издаването на подобни бланки съществува като опция. Все пак е възможно при някои от тях да има и проблеми. Може би в началото ще има някакви затруднения, но така или иначе това е бъдещето, което няма как да бъде избегнато. Може би ще се дължи единствено на технически проблем. Не би следвало да има проблем самия лекар с издаване, най-вероятно някъде по връзката между лечебното заведение и съответната аптека изпълнител. Надяваме се, че точно този процес ще бъде максимално изгладен. Очаква се първоначално електронните рецепти да се издават само за лекарства, отпуснати от здравната каса, а постепенно услугата да обхване всички пациенти. Фармацевтите обаче предупреждават, че е възможно да се стигне и до хаос при издаването на рецептите. До момента в Хасково и Харманли са правени опити за обслужване по този начин, но те са били неуспешни. Когато се изписва рецепта за 3 месеца, тя съдържа 3 отрязъка. И всеки трябва да се изпълни в определения месец. Когато колегите опитват да я пуснат, всички лекарства се изсипват в първия месец, което просто не е определена грешка. Освен това, фирмите, които ни обслужват, казваха, че една рецепта, ако е сбъркана от лекарите, ние можем да я изтрием в нашата програма, но горе в облака, където е заминала, нямаме достъп. И не е много сигурно, ако е сгрешена рецепта, какво ще се случи. Електронната рецепта трябва да влезе в сила от 1 май. От фармацевтичния бранш обаче очакват срока да се удължи до 1 юли. Причината е, че самите фирми, които изготвят софтуера, все още имат нужда от време, за да може програмата да реагира при всякакви казуси.